благодарим Ти, всемогъщи Боже, събрали сме в името и достоинството на нашия Господ Исус Христос и Ти молим, Отче Свят и праведни, погледни милостиво над нас, помилвай, благослови. Молим Те, изпрати Святия Дух, както ни обещаваш, Господи Исусе Христе, да бъде с нас и да ни припомни всичко, което Ти си говорил, и да ни помага да бъде с нас, да ни изобличава, да ни насърчава и да ръководи това събрание. Амин. Ние представяме нашите нужди пред Тебе и Те молим, Исусе, да погледнеш милостиво над нас. Смири се над нас и помилвай ни. Молим Те, Господи, за Божидар и Теодора, които работят в Испания. Молим Те да ги укрепиш там и тая малка група в Испания, където събират и ни слушат. Ръководи ги, пази ги, изпълвай ги с помазанието на Святия Дух. Ръководи ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те за Митко, Господи, който от вертикал, който е обладан и за сестра му Лидия. Молим Те за Теодора Незряща и нейната баба Димитринка, която е оперирана онкологично, подобрила се, влушила се, днес е по-добре. Ние Те молим съвършено да ги цариш. Молим Те за Йорданка и Тервел, Господи, смири се на тази жена болна от шизофрения, да се опомнат и Тервел да се свести и целият дом да бъде освободен от насилието на лукавия. Благослови сестра Мария, освободи я от демона на Паркинсон. Молим Те за Петранка от Стара Загора и цари от остеопорозата. Молим Те за Филка на Василка и цари тумора в бъбрика. Молим Те за брат Антонио. Молим Те и цари краката му и двата му крака има болка в коляното. Молим Те за Елия, щитовидната жлеза и цари малкия Тодор. Молим Те за Ивелина, за вяра и спасение. Милост, Господи, за Твоя народ. Ето виждаш тия хора за Твои чада, но са пронизани от болести. Молим Те за Стайко, болен от шизофрения. Молим Те за Иван от Ветрен дол, за покаяние и освобождение. За Радко от Ветрен дол, за покаяние и освобождение. Молим Те за Евелин от Добрич, подари му вяра и спасение. Молим Те за Илияна, подари и освобождение, покаяние и смирение. Молим Те за сестра Петка, за защита от демонични нападения. Молим Те за сестра Ваня, която е на хемодиализа. Господи, възстанови я и възкреси бъбреците. Молим Те за ВСК, също от Добрич. Психични заболявания. Сина има психични заболявания. Господи, изгоряла ми къщата, на улицата са. Кмета обещава нещо да им помогнат. Но най-вече Ти им помогни да бъдат във вярата, да се опомнат, да свестат. Молим Те за брат Христо, за материалните му проблеми и в седем и другите проблеми в седем области. Молим Те за Тодор. Има страх от летение със самолет. Освободи го от този страх. Молим Те за сестра Иоанна. Разреши проблемите в работата и молим Те за Твоята директна намеса в нейната работа. Молим Те за това, че е Христо от Обрачице. Освободи го от тух на епилепсия. Милост за Родослав. Изцелени и съвършено здраве. Милост за Розалия. Болки в кръста. Освободи от тези болки. Милост за Кристина, освободи от насилието на дявола. Господи, смири се за Мария Недева, подари здраве и работа. Молим Те за Мария Манолова за работа, за Мария Янева за работа, за Николина Дойчева и целение на костната система, за работа на брат Тончо.
Молимите за Михаил и Тодор, нощно изпускане. Молимите за Таня от Пазарджик. Господи, тя е с инсулт, цялата лява страна беше поразена. Сега е по-добре, левия крак започва да стъпа на него. Молимите за пълно и целее на страната. Молимите за Таня от Варна, има проблеми с очите, докосни се до очите. Молимите за Таня от Швейцария и цария съвършено. Молимите за страната и синовете и Данил и Стоян за освобождение и царени. Молимите за брат Кънчо, разширени вени и освобождение на майка му от атаките на лукавия. Молимите за брат Мирослав, за съпругата му и двете им деца, за защита и съвършено здраве и царени, духовно и телесно. Молимите, Господи, за младежа Васил, който трябва да постъпи в комуна за освобождаване от зависимост към наркотици и алкохол. Комуната е в Испания. Помогни му, Господи. Молимите и за Тончо, и за неговия брат Николай. Имат духовно здравословни и материални проблеми. Смили се за тях. Милост за сестра Розалия, милост за сестра Йоанна. Господи, благослови това наше събрание, ръководи ни, пази ни, подари ни благодат. Твоята благодат да бъде върху нас, защото без нея нищо не можем да сторим. И нека песните ни да бъдат с благодат, нека хвалението ни да бъде придружено с Божията благодат, говоренето ни да бъде с благодат, слушането ни да бъде с благодат. Благодарим и Те, Господи, в Твоите проводеници ръце си оставяме, вярваме, че Ти си тук посред нас със Твоя дух, ръководи ни, поклон на името Ти. Амин. Амин. За групата от Испания, да. Над църква, групата от Испания, да. Над църква, три кубета, по-латени кубета, православни. Да. Тази жена, която е била оперирана от рак, виждам едно стъкло на кола. Това, че вали силен дъжд, но чистачката работи много силно, много бързо. Има помазание върху нея. Той е дъжд, виждам върху тази, че това кара, че. Да. Не сега е получила всяка визия. Да, брат Христо, той прав в една каруца и кара каруцата. С ком има един кон, държи ръцете на коня. Значи, брат Христо, има сила. За тези, които си търсят работа. Виждам две ръце, които държат цигулка и лук и свири цигулка. Натварям Бога. И работата ще дойде. Yeah.
пришли все обмени. Да. Yeah.
Цар Ирод тури ръка на някого от църквата, за да им стори зло, и уби с меч Якова брата Йоанна. И като видя, че това се понрави на юдеите, хвана и Петра, тогава бяха дните на безхвастници. И като го задържа, хвърли го в таблица и го предаде на 4 четворки войници да го пазят, като мислеше след Пасха да го изведе пред народа. И тъй, Петър беше пазен в тъмницата, а в това време църквата непрестанно се молеше Богу за него. И когато Ирод щеше да го изведе, през тая нощ Петър спеше между двама войници, окован в две вериги, и стражари пред вратата пазиха тъмницата. И ето ангел Господен застана и светлина блясна в тъмницата. Ангелът, като побутна Петра в хълбока, събуди го и рече: «Стани скоро!» И веригите паднаха от ръцете му. Тогава ангелът му рече: «Опаши се и обуй си обущата». Така той и направи. После му каза: «Облечи дрехата си и върви след мене». Петър излезе и вървеше след него и не знаеше, че това, което прави ангелът, е истина, мислеше, че гледа видени. Като минаха първата и втората стража, дойдоха до железните врата, които водиха за в града, и когато те се отвориха сами, те излязоха и преминаха една улица и този час ангелът отстъпи от него. Тогава Петър, като дойде в себе си, каза: «Сега разбрах наистина, че Господ прати своя ангел и ми избави от ръцете Иродови и от всичко, що юдейският народ очакваш». И като се погледа, отиде към къщата на Мария, майката на Йоанна, наричан Марко, дето бяха събрани мнозина и се молих. Когато Петър почука на пътните врата, една служина на име Рода отиде да послуша, и като познава гласа на Петра, от радост не отвори вратата, а притърча и обади, че Петър стои пред вратата. А те й казаха: «Ти не си с ума си!» Но тя твърдеше, че е той. А те думаха: «Това е неговият ангел». В това време Петър все чукаше, а когато отвори, видяха го и се смаяха. И той, като даде знак с ръка да мълчат, разправи им как го е извел Господ от тъмницата и каза: «Обадете за това на Якова и на братята». И като излезе, отиде на друго място. Като се съмна между войниците, стана най-малка смутня. Какво ли е станал Петър? Може би станал. А Ирод, като го потърси и не намери, разследва стражарите и заповяда да ги погубят. След това слезна от Юдея, Цесария, и там живееше. Ирод беше разневен на тирци и сидомци, а те се наговориха, дойдоха при него и като склониха на своя страна царския постелник властта, молиха го за мир, защото страната им се хранеше от царската обла. В определения ден Ирод се облече в царска дреха, седна на трона и говореше към тях, а народът викаше: «Това е Божий глас, а не човешки».
Но изведнъж ангел Господен го порази, задето не въздаде Богу слава, и той иззаден от червей умря. А Словото Господно растеше и се разпространяваше. Варнава и Савел, след като изпълниха поръчката, върнаха се от Йерусалим в Антиохия, като взеха със себе си Иоанна, наречен Марко. Амин. Ирод убива меч Яков, заведе брата на Йоан. Това се вижда угодно на книжниците и фарисеите, започва да преследва християните, арестува Петър и го хвърля в тъмницата. Тук ние продължаваме да виждаме как Божия Дух действа, как ангелите действат, защото ние сме свидетели, нали, когато между нас се случат такива работи, веднага се намират хора, които казват, това е невъзможно, вече не може такива неща, ние си имаме Словото Божие, никакви ангели, никакви, но тия неща стават и днес. Апостол Петър беше оставил в ръцете на Бога. Той спеше, арестуван в затвора, знае, че апостол Яков е убит с меч, очаква, че и той може би ще бъде убит, но спи. Вие от някой от вас били спал при това положение, бери ги на ръцете, между двама войници, окован вериги и да спиш. Но апостол Петър спи. Защо? Защото се оставил ръцете на Бога и той знае какво ще направи с него Бог. И ето тук този разговор и това, което ангела е казал на апостол Петър, ние, нали, чуваме за такива случаи, нали, на някои братя, че са видяли ангел, че им е казал нещо. И ни се струва нещо много странно и много чудно. Но това трябва да бъде ежедневие в живота на християните, в живота на църквата. И когато тия неща ги няма в църквата, това означава, че ние сме се приближили много до еврейските книжници, които знаеха Библията, четеха, цитираха, глави можеха да ви доказват, но не имаха това общение с Бога. Бог винаги е искал да общува с човечите. Това се вижда още в Едемската градина. Това се вижда от общението му с пророците, с Авраам, с Яков. Нали, знаете, ако спи и вижда една стълба и по нея се разхождат, слизат и се качват ангели. И Авраам получи директно от Бога обещания, Яков получи обещания и ние знаем, че те станаха отците на израелския народ. Така че този разговор, който го четеме тук, ни се струва странен и невъзможен, но за Бога всичко е възможно. Той може да приспи един човек, да му даде дълбок сън, а другия да бъде буден. И това той направи с тия войници и с тая стража. Но странно е поведението на църквата, когато рода казва, Петъре, те казват, ти си, не си с ума си, ти не си добре, ти си луда. Към Петър, Петър е в затвора. Ето къде е вярата, нали? Ходиме с вяра. Ходиме с вяра, но когато дойдат такива големи изпитания, се чудиме какво става. Дали Господ е с нас? Дали е с нас? А той казва, ето аз съм с вас до свършека на века. И някой ми изпрати, брати го ми изпрати, един румънски свещеник говори за братята на Исус и той пита, като казва, Исус, ето аз съм с вас до свършека на века, след това няма ли да бъде с нас?
Ще бъде ли с нас или само като свърши века? Ще продължава да бъде. Ще бъде винаги с нас. Ние ще бъдем винаги с него. Това, което иска и ни пожелава апостол Павел е Исус да се всели в нас и ние да сме в него. Ние пеяхме тази песен, приближаваш до царя и иска най-добри неща. Когато аз бех отровен и умирах, Святия Дух ми каза да застана цяла нощ на молитва. И аз си помислих, че тая нощ ще умра и да ме намерят на колене и утре като дойде сестра ми и ще кажа, е, молил се и така умрял. Но щом застанах на молитва, от дясната ми страна блесна една светлина и видях един ангел застанал така срещу мене, вертикал. Той се моли заедно с мен и от него дойде сила върху мен. И въпреки, че бех нали, в такова тежко състояние, издържах до сутринта и ангела ми каза, приближаваш до царя и искай най-добри неща. Тая песен. И когато ние доближаваме до царя, трябва да искаме от него най-добрите неща. Али некои ще поиска лека кола, друг апартамент, друг нещо, материал. И аз се молих, молих се, какво да искам. За изцелението не мислех. Въобще не мислех за изцеление. И накрая казах, Господи, искам ти да бъдеш с мен и аз с тебе. Ти в мен и аз в тебе. Това ми е достатъчно. И отговорът дойде, ако си послушен и му слови. Защото аз чувам, че има хора, проповядват, нали, Бог не поставя условия. Напротив, цялата Библия е пълна с условия. За да получиш това, трябва да правиш това. Трябва да си прислушаш, трябва да се молиш. Трябва да се покаеш. Трябва да оставиш стария начин на живот. Нали, да тръгнеш в обновен живот. И тогава нещата се променят. И изцелението започна с това веднага. Чух един нежен глас ми каза, излизай навънка, аз тогава не можех да ходя. Излезах. Започнах да се движа малко по малко и ето ме сега между вас. Ония, които са направили този опит да ме ликвидират, като ме видят, бегат от мене като желени. Те мислят, че виждат духа ми нещо или нещо подобно. Така че трябва да вярваме тия неща, че са се случили с апостол Петър и че може да се случат и с нас. Могат да се случат, но не когато ние искаме, а когато те решат, когато Бог реши. Когато Бог реши и ти прати ангела, той ще извърши това, което трябва. Той ще намери начин да ти избави. Той знае какво да направи. И така ние какво трябва да направим, ако имаме такъв случай. Сега да ми простат тия архимандрити двамата, уважавам ги, защото имат много ревностни за чистотата на Евангелието, на Библията, но казват вече в Новия Завет, нема ангели, нема да ни се явяват, ние, нали, битени откровения са от дявола. Ако апостол Петър беше ги послушал тек, той ще се каже, ама ти не, а я се махвам тук, ти си дявол ти, какво си дошъл тук в затвор? И ако не беше се покорил, какво ще се стане? Еми на другия ден, Ирод ще се да го убие, както уби Яков. Това ще се да стане. И затова ние трябва да бъдем покорни на тия откровения, които ако се случат в нашия живот и Господ ни каже, излез от тук, излез. Стани, иди, еди къде си, иди, послушай, иди нещата, нали. Но има една опасност, когато, нали, днес имах един брат, беше дошъл от Испания, пожидар, си говорихме, че към Божия църква там имало някои отклонения, Господ наистина е дал помазание, и то казва, идваше с голяма сила това помазание. Това, което се говореше, ни
мразяваше, такива думи си изговаряха. Тия хора, които Бог ги употребява, се възгордяха. Възгордяха се и църквата се разпадна. Ама до там се възгордяха, че искаха на тех да се кланяме. Те, каквото казват, все едно те са боговете, те са ангелите и така нататък. И затова ще уважаваме всички царе, папи, патриарци. Но Бог на първо место, Той е главата, Исус. Те са от Него. Те ще им даваме почет, така казва Писанието. Нали? Почитай царя, Божието Богу, кесарото кесарю, но Исус на първо место. И какво става с убийца Ирод? Ето го това величаене. Величаене на хората. Той е цар, наистина. Но когато един цар говорим за него, че той не е човек, а е Бог, Божия гняв ще дойде върху него. Какъв Бог е Ирод? Какъв Бог е Ирод? За съжаление, хората много лесно се увличат и си създават идоли от човеци и почват да величават човеците, нали, да ги почитат като богове. И ние знаем от историята такива случаи. И тогава какво става, когато това е Божи глас, а не човешки, ангелът го порази. Ирод умря. А Словото Божие растеше и се разпространяваше. Ирод не можа да спре Словото. То не се връзва. Варнава и Савел бяха изпратени от Антиохия да занят помощи, защото беше настанал глад. И тук писателят ни съобщава, че те се върнали от Йерусалим в Антиохия, като са взели и Марко, наречен Йоан. Или наречен Марко обратното. Това е накратко тая 12-та глава. Ако имате въпроси към тая глава, за поведението на Петър, за ангелите, не са виновни тия стражари и тия войници, но Ирод ги е избил, защото не са го опазили. Той явно не е разбрал за какво става дума. И така, ние ще се молим, имаме доста нужди. Днеска е добре да си кажете мнението, да питате, ако имате, обади ви се там. Веско имам, вика, някакво теологически въпроси. Ако имате такива въпроси, от такъв род, нали, от това, което ние проповядваме, служиме, нещо за изцеленията, за благословенията, за кръщенията, защото говорим и за кръщенията, а има и някои изкривявания, изопачавания от различни църкви, деноминации, всеки си прибавя по нещо, без да си дава сметка, че накрая на Библията пише, който прибави, Бог ще му прибави язвите, описани в тази книга, а който пък отнеме, ще му отнеме делът от вечния живот. И това нямаме право нито да отнемаме, нито да прибавяме. И затова ние вървиме наред. Има църкви, които никога няма да прочитат тая глава, защото те не вярват в ангели, не вярват в това, че ангелите може да дойдат и да говорят с човеци. Казвай, брат Христо, първи въпрос. Така ли си стиг, брат Петре, в протестантския превод? Значи те бяха събрали църквата, се непрекъснато се молеше. Невъзможно да го излезе от тъмница, обаче се молеше. И какво като той почука, виж какво пише. Те какво казаха? Ти не си сумъси, а в протестантски пише ти си луда. Какво направиха тия християни сега?
Трябва да се покаят. Който нарече сестра си или брат си без причина луд, виновен за генът огън. Разбирате ли какво? Ти си луда, бърза да кажа. Ти не си добре, ти не си такъв, какъв Петър. Еми не веря. Това е, не веря. Когато говорихме, може това да сме говорили тук в дружба, бехме и дойдоха едни брати от Божия църква, пастири, трима пастири, и когато аз говорих за тия ангели, те станаха тази, ние в ангели не вярваме. Ние вярваме в Бога. Ние не вярвате в ангели, но тук да става въпрос, че ангели са дошли и са освободили. Ангели дошъл и освободил апостол Петър. Има ли ангели? Въобще в протестантския свят почти не се говори за ангели. А Исус казва, гледайте, да не презрете някои от тия малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на Бога. Какво означава това? Това означава, че всеки вярващ човек си има свой ангел. Ангел, който го води, който му говори, който го пази, който го защищава, който го изобличава и така. Ние го вярваме, православната църква го вярва, католиците го вярват. Някои протестанти обаче казват, не, това е Святия Дух, ние в ангели не вярваме. Ами това си е ваша работа, обаче ние тук, че тебе не Святия Дух освободи Петър, а ангел от Господа дойде и каза, стани, убой се, вземи си дрехата, върви след мен. Това са все думи, които ангела ги е изговорил. Не, в Новия Завет вече няма ангели. Има ангели, има ангели, ще видим и в Откровението. Те водят война. Аз сънувах един сън, че дойдоха двама мъже в нашето събрание, аз държах една лопата. И единия като го издрънках с лопатата по гърба, и той и другия избяга. И си помислих в съня, леле, сигурно го отрепах това. И тогава изведнъж застана пред мен един ангел. Ангела, ръката му беше вързана тук. Вързана, нали, като пречупен. И той ме потуба по рамото там и каза, не се притеснявай. Двама от предателите са прогонени, но други трима се оплашиха и те ще избягат. Ние също водим война. Ние водим война с бесовете изпадналите ангели. Ние не знаме какво става около нас. Когато гоним един демон, аз ти гона демон. Демона защо крещи? Защо вика, моля ти се не ме мъчи? Аз ти го мъчи. Кой го мъчи? Ангела го е фанал, демона и го изважда от човека. Не ме мъчи. Моля ти се, не ме мъчи. А какво казва Исус? С Божия дух, ако с Божия дух бесове изгонвам, дошло е до вас небесното царство. Божия дух воюва срещу тия бесове. Когато ние се молим за полния Мирослав, ангелите са тук, те оперират, те правят операцията, аз не мога да направя операция. Как стана с сестра Пенка от Ямбол? Тумор в главата, дълбоко в главата, не мога да се оперира. На другия ден ще е операцията, моли ми се вечерта, на сутринта, тумора го няма. Какво е станало? Извършена операция, аз ли я направих тази операция? През нощта тумора изчезна. Изчезна. И не е само това, колко случаи имаме такива, на другия ден човека е здрав. Изчезват тумори, изчезват нали, раци и така нататък. И така ангелите работят, воюват, те са около нас. И когато ние вършим Божията воля, ангелите, нашите ангели се усилват. Когато пропадаме и грешим, ангелите ни отслабват, защото дявола
вече взима власт върху нас, когато извършим грях, дявола се радва. И затова той идва да ни посее съмнение. Да ни посее съмнение. С тяло ли, без тяло ли, казва апостол Павел, бех занесен до трето небе. И ние знаем от Библията, че никой не е видял Бог. Искаше да го види Моисей. Видя ли го? Божа. Каза, не може да ми видиш. Ако ми видиш, ще изгориш. Затова ще видя на теб и ти ще видиш само ръката ми и ще видиш сянката. Ще видиш сянката. Но аз се намерих на небето. Как е било, не искам да говоря, хората казват, абе, ти ли си бил на небето, и ти ще ми кажеш. Но там видях тронна зала, Исус стана пред тронната зала, има една дъга, която обикаля тронната зала. Там има три трона. И Исус става, посочи ми и казва, той има много хубави картини. И аз казвам, Господи, какви картини имам? Аз не имам картини. И отдолу, отдолу под небесната, защото докато отида до там, има едно място, където хората падат в една бездна, а над тая бездна е стъкленото море. И аз минах, бех на това стъклено море, за което говоря апостол Йоан. Сега знам, че пастирите казват, абе, видял си някакво видение, бил си на стъкленото море. Аз съм бил на стъкленото море. И отдолу е бездната по стъкленото море. И когато аз казвам, какви картини имам, отдолу тия, които са бесовете, долу почнаха да крещат, като на рок-концерт, как крещат. По същия начин. Така си правете сметка дали тия красници в църквата, дали са от тронната зала, дали са от стъкленото море или са отдолу от небесно. Красниците от църквата. И тогава, когато замъкнаха красниците, Святия Дух казва към мен, се обърна и казва, когато се усъмниш нещо, което е казал Исус, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Бесовете се радват и крещат, когато ние се усъмним една дума, която Исус е казал. Когато се усъмним, затова трябва да вярваме. Като казва Исус, ще бъде с вас до свършека на века, ще бъде. Ще бъде с нас до свършека на века. Господи, защо си ме оставил? Не те оставил. Не те оставил. Нали, кой ме питаше, ето аз, да, и брат там каза, моля се, Бог мълчи. Брат Жоро нещо е слушал там. Същия въпрос и някой е отговорил там, пастир ли какъв е слушал. Защо понекога Господ мълчи? Защото казва, когато ученика е неизпит, учителя мълчи, а ученика трябва да мълчи. Но ние, Бог мълчи, защо мълчи? Защото ние трябва да кажем, Господи, ти си казал, че ще бъде с мен до свършека на века. Аз вярвам, че ти си с мен. Ти казваш, дойдете при мене, всички от труда ми обрем мене. Ето, дойдох, Господи. Дойдох. За тебе е писано. Ти ще разрушиш делата на дявола. Като дойдеш, ще разрушиш делата на дявола. Дойди сега в моя живот и разруши делата на дявола в моето тяло. Разруши делото на дявола в моята работа. Разруши делото на дявола в моят дом. Разруши това дело. И го вярвай, защото когато се усъмниш, връзката се прекъсва. И какво казва апостол Яков? Оня, който се съмнява да не мисли, че нещо ще получи. Не трябва ни на йота да се съмняваме на това, което Господ говори. Ели имаме откровение. Нали, ако имаме откровение за нещо, не бива да се съмнявам. На времето ми направиха едно предложение да ме пратят сервизен техник в Египет.
И аз питам, един от братята, той вика, абе, какъв е Египет и символ на греха, каква работа там? Абе, отивай, другия вика, абе, отивай, бе! И казвам на партия Русинов, викам, единия ми казва, отивай, он вика, не отивай, ти какво ще кажеш? Нищо няма да кажа, какво си тръгнал да питаш човеци? Имаш ли Бог ти, вярваш ли Бог? Вярвам, и ми питай го него. Питай Бога и той ще ти каже. Да отиваш ли, да не отиваш? Къде си тръгнал да питаш човеци? 100 човеци и 100 мнения. Единия ще ти каже едно, другия, другото. Молете се на Бога, Господ да ми отговори. И така, помолих се и Господ ми отговори. Знаете ли какво ми отговори? Само аз знам, само аз знам намеренията, които имам към вас. Никой друг. Само той знае намеренията, които има към нас. Какви са тия намерения? Намерение за добро. Намерение за добро. За да имате бъдеще и надежда. Какво е нашето бъдеще? Вечния живот. Намерението на Бога към всеки един от нас е добро. Добро, запомнете го. Намерението на Бога за теб, за теб, за мен е доброто намерение. Обаче лукавия има друго намерение. Неговото намерение е зло. Исус казва, той идва за да излъже, за да измами, за да убие и да погуби. А аз идвам за да ви донеса живот. И то живот в изобилие. Исус идва да ни даде живот, да ни даде живот в изобилие, да ни даде здраве, да ни даде благословен. Той затова идва. Врага идва, за да ни измами, за да ни излъжи, за да ни отклони, за да не вярваме или да оскърби Бога с неверието си и така. И така имате думата от време на време, тук е добре да имаме такива разговори, не да бъде като, нали, като на урок, а просто да си кажем мнението по един въпрос. Неща, които ни вълнуват, неща, които не искаме да ги разбереме или не можем да ги разбереме, или ги виждаме на друго места, места, които ги проповедват, а те не са библейски, или трябва ли да ги приемаме? Какво трябва да правим с такива хора? И трябва да бъдем много строги, много крайни. Значи този брат днеска ми разказа един случай, че при тях в църквата са дошли две млади момичета и са започнали да идват на църква. Обаче там братята и сестрите са ги попитали, вие имате ли радио? Имаме. Телевизия имате. А, и свърлете радио, и свърлете телевизията. Вие това, вие онова, вие онова. И тия момичета напуснаха събраните. И се молихме за тях и казва, дадеха се на некои и на некои две фиданки и двете прекършени. И ние ги прекършим. И той човек отвънка и ние го почваме. Това не ме направиш, това не, това ще прави. Той си пане за главата и кога, ооо. И почваме да проповядваме не това, дето трябва. А ние трябва да проповядваме Евангелието. Момиче, имаш грехове, искаш ли да бъдеш освободена, имаш болки, искаш ли да бъдеш исцелена. Имаме универсален лекар, имаме спасител. Искам да ни запознаеш с този спасител. Той е спасител да бъде и твой. Моят спасител да бъде твой. Ами така ще седна малко. Имате думата, може да си изказвате, да си казвате мнението. Защото, вижте сега, заградите ме на Болина Ревада, извинявайте в събота, аз съм едва ми издържан. Устата ми меха се залепя. Чакай сега да те питам. Имам едни въпроси към тебе. Ето сега е време, питам. Кажи се. Искам да попитам, когато в някоя сестра или брат виждаме, че има дух на контрол, трябва ли да бъде изобличен още как се държи на контрол? На контрол? Не ни вода. Ами трябва, разбира се. Да трябва бъде изобличен. Да не се покоряща толкова. Ти ставаш робиня. Добре, но когато общуваме, да речем, заедно сме... Те са вярващи, идва брат Тодор.
дома, ние се събираме в малко. И той е брат Тодор, не той, мислите. И казва, Святия Дух казва, аз да говоря на език, Петър Велев да тълкува. И той почва да говори на език. Говори, говори, говори. Аз си мълча. Аре, брат Петър, тя не ми се дава тълкуване. А как не ти се дава? Ама не ми се дава, аз от себе си не мога да говоря. Ти говориш някакви думи, аз да си съжалявам тълкуване. И така, това не. Викам, брат Петър, извинявай. Излез малко в коридор. Аз ще извикам. Да се помолим за него. Какъв е този дух, дето го? Той се разтвори го. Нема да стоя в коридора. Ще ми слушате мен. Аз като кажа това. Към Алдина, ти слушай. Ще слушаме Господ. Ще ме слушате, защото аз съм Бог. А, Бог си Бог, викам. Айде вън. Такива богове тук не ги приемам. И го срещам след това и се тика на скочна гаре. Там в спирката. И викам, брат Лазаре, здравей, здрасти. Ви сега искам да ти кажа нещо. Кажи, ти имаш дарба да говориш на език, но не имаш дарба да тълкуваш. Говориш да тълкуваш от себе. Ти не си пророк, не имаш дарба да пророкуваш. Затова не се опитвай да контролираш, защото ние те помолихме ти излезеш, а нека да може да те напият. Той е добре, брат, добре, не. Тия хора искат да дойдат и да почнат да ми контролират. Аз така, аз, не има ти. Ти има свободна воля. Аз имам свободна воля. Бог, Всемогъщ, който държи Вселената в ръцете си, ние нямаме представа колко голяма е Вселената. Значи, брат, то да може да ви каже нещо, той колко светлини години трябва да върви светлината, че да половината от Вселената. И тая Вселената държи Бог. И той не контролира мен, не ми се налага. Той ми казва, ако искаш и ако вярваш, ще ти бъде добре. Ако не искаш да вярваш, ето света, вярваш. Не и там прави, което искаш, нямаш проблем. Но аз ти предлагам вечен живот. Аз ти предлагам това. Аз ти предлагам преминиш през тестата вратички, да не съдиш вече живота. Широката врата ще те заведе на друго. И този Бог не ти се налага, а идва някой християнин и почва да те команда и ти казва, не, ти мене ще ми слуша. Нема да те слуша. Нема да те слуша. Такива са идвали и при нас, Товар Гайдарски, Сечо Гайдарски. Ти нямаш право да проповядваш, не, че ми слушате, викам, няма да стане, теб няма да ми слушате. Той доха с кой беше там. И ти нямаш право да проповядваш. Всеки иска да те контролира, да се желе, той знае неговия приятел там. От началника на Библи изповедание, обажда ми се по телефона. Ей, на тебе, кой ти е дал право да проповядваш? Бог, че ти дам аз един Бог. Ще ти дам аз един Бог. Това е началник на директния преподавател. Преподавател, професор. Yeah. Ти знаеш кой се обажда? Ще знам. Кой? Некой комунист или антихрист. Той. Къп антихрист, бе? Аз съм началник на директния преподавател. Ей, какво като си началник? Забранявам ти. До септември проповядаш и на 1 септември спираш. Нали, това беше преди 2 години, сега сигурно е било днеска. През август. И след 2-3 дни излиза в телевизията, по пресата, човека е служител на държавна сигурност, свалиха го от дирекцията по изповеданията, той пак си е професор, пак си прокладва човек. Пенсионера не е. Забранявам ти да прокладва. Не може. Защо? Защото Бог казва, говори. Бог казва, говори. Забранявам ти, майор Николов. Не може да ми забраня. Вика, забранявам ти да се молиш за болно. Вика, как ще стане тази? Ти какво си въобразяваш? Ще може да ми забраниш? Ще те карам в затвора. Вика, колкото ми казвам. Няма птинията, там ще се моля. Ама ние ще сложим човек на тебе. Колкото сложим.
ще си затворя уста и се моля. Бе, не може да ми забраните, бе, хора. Това, което не може да забраните от Държавна сигурност е да забраните на хората да се молят. Няма как да им забраните. Ама там ще ти забрали първа евангелска. Там може да заключите първа евангелска. Това може да направите, но ние ще продължим. Ти чуваш ли, забранявайте, ти нямаш право да се моли за Бога. Ти нямаш право да изцеляваш Бога. Ти не си доктор. Ти нямаш заповед, не си назначен от Министерството на здравеопазването. Ще се моля. Ще се моля. Какво става с майор Николов? Караков го затвора, осъди около 5 минути. Това, което мен ме обвиняваше, че в дейност против държавата, някого осъдиха по такъв член, дейност против държавата. И той има братовчет, брат Иван и Тръщавна. Полина Иван, ако си спомняте, Калоянов, това е Калоянов, писател. Нали? И казва, той е осъден на 5 години, но си кара на двора на село Вика, там без право да излиза от село, по там си живее. Домашен на РС. Домашен на РС. Да. По, така, по режим, какъв режим. Не може да си затвори Божието Слово. Защо е така? Защото на мен е Господ, като да излезе гори на този народ, защото народът загива от липса на знание. Народът загива. В България народът загива. Тича по гледачки, птици, по брачки, тича по екстрасенси, търмази с глупости, пие газ, газия, за да се лекува, пие кравешка урина, за съжаление и много уважавам мене свещени. И той ми споделя човека, че си намира урина кравешка, преварва си я дома, жена му се казва, а бе, къв свещеник си бе? И вика се чувствам много добре в кравешка урина. За съжаление. А викам, върни това в клубе, имаме Бог бе, ти си помазан за свещеник. Моли се, аз се моля, ти се моли, Господ, че те укрепи, ще изцели. Но ето това прави българския народ. И от газия на поразия. Какво прави газията? Да отрова. Газта отрова. И трови тяло. Нефтопродукт. Нефтопродукт. Не, едно пиеш нафта. Сипи едно ще е нафта на едно цвете и си видиш на други ден какво става цвете. Няма. Умира и съква. А кой ги е научил да пият нефтопродукти да се лекуват? И то християни. И така, народът ни загива от липса от мен. И затова излез и говори, и аз се старая, и аз греша, аз съм човек. Отпускам грешки. После се поправя и извинявам се, някой път да покажа нещо, което не е било правилно. Извинявам се, това не беше така нещо. Нещо се обърква мия. И така, не позволявайте контрол. Не се съгласен. Нали, има такива в житията на светиите, примери, когато тия светиите идва някои нали, архиерей, излез от пещерата, направи това, той се поправя, поведичи, целува от краката и така нататък. Нали, белек на смирение. Това е съвсем друго нещо. Защо това е човек, иска да те контролира? Защо? Да те управлява. А тук е друго, когато става дума за някой човек е болен и ние му казваме да направи това, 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 за да получи изцеление, ако той не иска да ни послуша и ако той мисли, че искам да го контролирам, няма да стане изцеление. Щом аз му казвам, направи това, аз знам защо му го казвам. Защото Господ е казвал да му кажа това, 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 той да го направи. Когато той не го направи, той ми отхвърля мен. Той отхвърля Бог. Елисей каза на Наеман, 7 пъти се потопи в реката. Не можеш ли да се потопи в Нива? А 7. Защо? За да провери послушание, да им ще послуша. Той ми казал там, Парпара, Ямала, Сирия, Тахила, Бистри реки, а тук ще се топа в тази матна вода.
слугата му казва, господарю, и те казва, носиш някакъв товар, да правиш нещо големо. Ако беше ти казал нещо големо, ти ще го направиш. Но топли се седем пъти, топли се, какво толкова има? Той се топла и отръга. Аз и тръгна. И щеше си отиде. Прокаже, не и царят. За съжаление, така и някои работи, които при нас се случват, и им казвам, направи това, той не, не, не го направи. Не, тук да е Боримира, майки. Святи Дух ми каза, да яде зелени. Имаше товарно образование. Да яде зелени и това образование си чето. Не, няма да явам зелени, ще явам дини. И аз е дини, това образование издаде, полеко колко тежка коричка, отидаха, резаха я, извадиха го, и така, ако беше почнала да яде зеле, само да почне да яде зеле, и това образование ще изчезне. Да се смени. А защо не послуша? Защото мисли, че Петър Велев си измисля, нещо иска да я контролира. Не иска да, аз ти казвам какво трябва да яде. Яш това, ще ми заръжиш. Яш това, еди какво. И така е. Като каже нещо, Господ трябва да го изпълни. То не е в това. Един брат свидетелстваше в Александър Левски, че е изписан безнадежно от рак. И е сънувал сън, че идва един ангел и му казва, няма да умреш. Жената да ти вари чай и ми показва, вика, едни такива големи листа. Показва, мой репи, нали знаете, такива листа от репи. Да реже от тия да ти вари и ще живееш. Започва да ми вари, вика, и аз се надигнах, оправи се, рака изчезна, тумора изчезна. Питат ме доктор, да бе, кой ти ще ми те има? Само един ангел, той ми каза, че аз се забави. Такива пит, така е. И направиме и ние. Правете, почват да правят. И става. Репирали ми се. Послушали. Послушали. Кажи, сестра. Искам да благодаря на Боря. На миналата се надявам да представих мужа за 6 души и работници. Минали там, надолу по билета. От дефилето, дето работи. Да, дефилето, там, Дарин Градца, конкретно на скалите с мрежи, на доста трудна пред нея работа, но сте се справили добре, живи и драги съвърника. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. Нека жибра. Да, като Бога. Да, да. Скръпът е един въпрос, така ще ви отворим в Германия за нас, той тук ще въобще и за господната трапеза. Ние сме говорили си тебе. Там поголовно има християнски съюз и така се решили да се взима по... купуват хляб от магазина, като тостер е такъв. Да, да. И с гроздо, сок, кутиите и така се взима. Презумпцията, че ако е вино, има хора, които са страдали от зависимост и алкохолни. И че ако пинат малко алкохол, едва ли не ще се върнат пак към този порок. Ние сме им казали, ако Господ те освободи от този порок, да. Това не е виното, в такъв смисъл, това е изпълната кръв. И понеже там се чувстваме малко като изолирани, те всички много добри, много мили брати, нали? Но се взимаме по този начин, а ние с жена ми, примерно. Ама така ги учат. И се отделяме и стоим като малко така, като отделени. Отделени, ама ще си услужите вие. Не е ви, не е ви и сме опитвали сме, правили сме от 2-3 пъти, така, но някакси така не си малко. Можем да си позволим да се изволим така, да го правим така редовно, примерно. Аз също съм се молил този въпрос и нали, специално за нашето събрание. Господи, кой да меси питката и Господ ми каза директно. Ти! Ти ще меси. Питката трябва да бъде само брашно и вода. Нищо. Защото един слагат Оливията, карат лифти, други слагат езамка, други мая, други и, нали, и така натам. И
Сега, този въпрос ще да ви кажа някакво пример. Във втора педицията на Филидивита, по която Ангел Динов, и казва, че виното трябва да бъде грозно сок. Тоест да не е вино. Да не е вино. След това той говореше за Кана Галилейска и каза, нали, че Исус е направил на грозно сок вода. Аз станах и казах, но в Библията пише, че в чашата е имало вино, че в делните са пили вино. Защото когато той уредника на сватбата занесе на стария сват, така е в православната Библия, другата е уредника, и той пие от виното, каза, какво си направил? Всеки човек първо дава хубавото вино на сватбарите, като се понапият, тогава им дава лошо. А ти си запазил доброто вино за накрая. Може ли от грозно сок да се напие? Не може. Не може да се напие. Значи са пили вино. И тогава ме извикаха в канцеларията, в перизапата на Бачо Кирови и казва, и вас даре, пастира ми казва. Петре, ние знаем, че е вино. Обаче не трябва да служим с вино и да говорим, че е вино, защото тук между нас има хора, които са били по полиции и ако почнат да пият, абе вие вярвате ли, че Бог ги освободил тия хора от алкохол? Да. Господ ги освободил с една глътка, ще глътне една глътка вино и това не почна да пие отново. Щото вика за това и за това ли ние да изобразяваме писанията, за да угаждаме на хората. И от Божията кръв той ще почне да се връща към порока. Така ли става? Така ли става? Така той ще пие от Христовата кръв и ще стане алкохолик. Така ли става? Това е за виното. Освен това. Да. Той ще го каза преди, не тая миналата Господа. Апостол Павел казва, оние, които не различават Господната чаша, не различават Господната чаша, между вас и пият и взимат недостойно за болни, а некои умират. За това, защото не различават. Какво не различават? Това, че взимат символите, това, че взимат гротовство. Какво не различават? Не различават Христовата кръв. И масово се говори, че това не е Христовата кръв, това са символи. Може ли от символи да се разболееш, от символи да се разболееш, па и да умреш, като пиеш символ? Няма да умреш. Нали, моята сестра, като казали там на зъбща, вие какво си въмързявате? Че това е кръвта на Исуса, че това е тялото на Исус, това са символи. Това са символи, това е хляб и вино. Така казала на глупец. Тошко, айде да си ходим дома, ще си купим вино, ще си купим и хлеб и ще си ядем и пием символи. Аз съм дошла тук, нали, да ям тялото на Христос и да пия кръвта на Исус. И да пия кръвта на Исус. Как става? Не знам. Вярвам се. Аз съм ви казал. Виждам във видение, когато количен се моли за чаша, отгоре една струя кръв влиза в чашата. И Мартин Лютер, нали, той е основоположник на протестантизма, казва, с това вино аз пия истинската кръв Христова. С този хляб аз ям истинското тяло Христово. А ето евангелистите, не, това символи, не са символи. Не са символи, ако го взимате като символи, нямате да имате сила. Когато православната църква се пречистява, хора пеят. Какво пее там? Тяло Христово. Приеми тяло Христово. Тяло Христово приема.
източника на безсмъртие посети. Е, това е истина. Така че по въпроса за това, бъдете твърди, никакъв въздух сок. Ето аз ви казвам за Георги пастир в Турция и се разболел так. И отиваме с музикчето на него и питаме, извършил си някакъв сериозен грях пастирю, за да се разболееш от рак. Да, там. Да. Какво извърши? Отслужи Господна вечера с солети и с плодов сок. Моли. Защо го направи? Ти знаеш, че това е кръвта на Исус и тялото на Исус. Солети ли са тялото на Исус? Ами така ме накараха американците, мисионери. Към американците взимаш си купърчето и бягаш оттам. Ето и сега резултат. Ти там си съблазнил маса хора в Турция, които тия турци са повярвали, обърнали се към Исус Христос и вместо да ги утвърдите във верата, вие сте ги съблазнили. И Господ не го е царица, вие. Нема солети, нема. В този тук библейски институти в Банкелия. Горна баня, библейски институт. И там в този библейски институт са говорили, че няма значение какво е виното, няма значение какъв е хляба, няма никакво значение. Томи Караколев. Но един младеж станал и казал, мога ли да питам нещо, каже, а може ли да си услужим Господна трапеза с кока-кола и с пасти? Чак пак с кока-кола и с пасти. Не може това, което пише това. Иначе ще яде бой. Иначе е отклонени. Така че тия братя, извинявай, една сестра от Видео е ходила в Америка на конференция от Пловдив, обади ми се по телефона, брат Петър, разочарована съм страшно от църквите в Америка. Господна трапеза се продава в книжарниците, в християнските книжарници. Продава се опаковано в едно хлебче и опакована една чашка заедно вътре с виното. Продава се по книжарниците. Взимаш си Господна и си купаш Господна. Да си купиш тялото и кръвта. Какво е това? Какво е това? Не се продава. Не се продава. А е падени. Падени. Сигурен съм, че не всички американци са такива, че там има в Америка хора, които стоят твърдо, както трябва. Но тия, дето са по-разкладени, те идват тук в България. За съжаление. Най-стабилните българи тук не има да ги пратим в Америка. Дето са най-стабилни. И затова този въпрос, брат Мирославе, стойте твърдо. Тримата евангелистика и настанаха дни на безкрасници те. И станаха дни на безкрасни хляб. Какво се яде, когато настанат дните на безкрасници? Не се безкрасниха. И тогава, по време на тия безкрасни хлябове, Исус казва на апостоли. Да намерите, да срещнете човек, който вас е дома, идете по него, и го попитайте, къде учителя ще яде пасхата и той ще ви покаже една тоява. Тая послана, там и пригответе. Там и пригответе. И сега, в закона е писано, че който побре на пасхата, яде пасха, тая душа ще бъде изтъргана из международа, между Израел. Точно Исус ни ще наруши тая заповед. Точно Той Исус ще наруши заповедта и на пасхата ще яде квасен хляб. Ще яде квасен. И за тая дума го сваля. И го сваля. И той продължи. Нали? Той знае. Той знае. И за братята на Исус. Нали? Пак ти казвам. Уважавам го много ревността и християни. Ходеше, разправя се, не знам какво прави, но отклонения. Писал Зорница за братята на Исус.
И аз бех абониран за Зорница и им казах, до тук съм с Зорница, повече не искам да я получавам. Защо? За братята на Исус. Тук си писал за братята на Исус. Аз съм изследвал, към нищо не си изследвал. Авраам и Лот, брате ли бе? Авраам каза, брате, братко, нали? Да не се карат поведарите, ти върви който, нали? Ама аз отида на дядо. Брата ли са? Саул излезна на война със своите 3000 братя, една майка ли ги бе? Ти нищо не разбираш. Към нищо, добре, написал ми едно писмо за братята на Исус, ама писмо, което не е вярно. И аз му извадих стиховете там, където се казва другата Мария. До кръста беше майката на Яков и Йосия. Беше майка му Мария Магдалена, Мария Клеопа и другата Мария. Другата Мария е майката на Яков и Йосия. Ето я майка. И на вратата, но той не ми отговори на писмо. Той ми писа, а аз му отговори. Отивам на църкви на вратата му казва, че он ми отговори. Ние с тебе не мога да се разберем. Ти си имаш едни убеждения, аз си имам време. И тогава, нали казва, че на Бога отговора, тогава чух Божия глас. И ни кажи, че е мъртъв. И аз отидах и го казвам на вратата, а той проповядваше на Рика. Много ми е неприятно, че трябва да ти кажа такова нещо. По-добре е да ти кажа, че си светец, ама святия Бог казва, че си мъртъв. Той си смява. А, мъртъв съм за света. Святия Бог ти е казал, че съм мъртъв за света. Не ми е казал такова. Той се разговаря, панализира се, и е вам бъдеще. И аз искам да отида да се мола на него и Господ каза, няма да ни. Няма да става. Не мога да отида. Не мога да отида. Ето идва един момент. Човека може да е патриарх, може да е къщеда. Щом се отворява, това е баня ли от Библия, той си е човек, отворява си Господ. Аз свалям. Един друг случай. Иди кажи бъв. На зъбче тогава, първа, втора е баня. Цяла година се молят и постят, да дам дарба на изцеление. Такава дарба няма да бъде. Ако искат да оздравяват, да изповядват греховете си един на друг, да се молят един за друг и аз ще ги изцеля. Отивам една сряда беше, има ли някой да каже нещо, ставам аз, казвам това, което се казва. И той ми отговори. Брат Петре, това, че църквата се моли и после да дарба и на изцеление, това не е грях. И ние ще продължим да се моли. И ще продължим по после. А по въпроса за изповядването на греховете, по въпроса за изповядването на греховете, ние не сме православни, за да си изповядаме греховете. Ние, християните и тяни, не си изповядваме. Държим си ги в тайна. Няма. Ние не сме православни, да не си изповядваме. И към това е. Тая нощ са лувай, Сърто. За тия думи, да го сварям от тъмбо. Аз от тия ми го казвам тук. На зъбчето. И има събрание. Има събрание и извикаха ме там църквата да се молим и какво да правим и към дай да се молим и да питаме какво Господ ще каже. Молим и си аз чувам пост и молитва. Те си смяха. Какъв пост и молитва до вечера е вика събрание, тогава ще пост и не знам. Това чувам, това казвам. Бог казва някакви работи, дето изглеждат невероятни или недвъзващи се нещо, за да може човека да повярва. Аз ви казвам, че църквата трябва да пости да се може. И
Какво става? Гласуват 50 за, 50 против. Всичко казва, отлагаме събранието до следващата неделя. Аз ставам и питам, има ли време за пост? Има. На следващото събрание 40 за, 90 против. И той следва. Свалям. Това е голема отговорност. Ние си мислиме така, може да си говорим какво си иска. Не може да си говорим. Ще говорим това, което тук пише. Това, което е тук. А сега, американците ходили от това и си взимали от хлебарицата хлеб, нарезали го и отслужват за пълна трапеза. В Индонезия па немало там пак хляб, те си правили па нещо друго. Индонезия мен не ме интересува тук. Кажи брат Христо, ти ще почакам. Понеже днес даде думата за един други, не свързани с главата въпроси, аз от край време, това, което го говоря, не е за припирня, не е за налагане, не е за контрол, а просто споделям, ако нещо бъркам, да бъда коригиран. Да, бъркаме да се оправим. Понеже живота на християна е винаги така борба и в моменти, когато ме нападаха такива, в какво вярваме, какъв е тоя Бог и почнах да изследвам какво е Бог и какво е вярно. Да. Ато и бъдо. И сега говоря за вярата, че освен от слушане, ето го знаем, почнах да си вада стихове от виждане и гледане на Божите чудеса и знамения. И ето само чета някои стихове, ако ми разрешиш. Шести. Още във втора глава на Евангелието Йоанна, 11 стих, евангелиста пише, след като е направил водата на вино, и казва така. Така Исус стори начало на чудесата си и в Кана Галилейска и яви славата си. И ученично повярваха в него. И какви са ти ученици до сега, преди да видят как водата става на вино, какво са вярвали, не знам, обаче тук така е записано. Повярваха на чудото с виното. По-нататък. Втората глава пак. И когато беше в Ерусалим на Пасхата, през празника, мнозина повярваха в неговото име, като гледаха знамението, което вършеше. Така е записано. Паната така. И тук как укорява фарисеите Исус. Исус им каза така. Ако не видите лишви чудеса, няма да повярвате. Аз сега взимам думите на Исус, Господ да ми проси, казвам, а ако видят, може и да повярвате. Защото те не слушат какво им говори, а искат да видят нещо, чудесе и знамение. Колко е силна тази вяра? От гледане на чудесе и знамение, не знам, брат Петър, не мога да сравна с Словото Божие, но пак дава... Тома. Да, трябва да стигнем и до него. И те му рекоха, каква личба правиш да видим да те повярваме какво вършиш? Искат личба тук. Е, беха видели там, и пак му искат и се го казват още много пъти. Йоанна 7 глава. И мнозина от народа повярваха в него и думаха, когато дойде Христос, нима ще направи по-много чудеса от тие, що той е направи. Значи народът чака чудеса. А Господ говори, ако пък върша, макар и на мене да не вярвате, на думите му, т.е. на делата повярвайте, за да разберете и повярвате, че Отец е в мене и аз съм в него. Делата клюбе, чудеса, изцеления. Исус дума, не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия. Тя трябва да повярва, Марта, ама тя чака да види нещо. Така, за Томата, не знам кой той влага в май в... Ма тук е селото Йоанна. Тогава първосвещеници и фарисеи се събраха на съвет и казаха, какво да правим? Той човек върши много чудеса. Те ги е страх от чудесата, че като вижда чудеса, хората вярват и събират пасомите, отиват при него. И му завидяха там, от завист го предадоха, както и Пилат, и решител да го убият. Но има и когато па не вярваха. Ето тук в Йоанна 12:30. Ако и да беше направил той толкова чудеса пред тях, те пак не вярваха в него. Има които па не вярваха. Но има които вярваха. Те да се сбъднат, за да сбъдне, че са...
Господ говори в Йоанна 13 глава. От сега ви казвам, преди да се е сбъднало, то когато се сбъдне, да повярва, че съм аз. Значи, като той е това, ще го повярват, ама трябва да го видят. А не, а на думите не иска да му вярват. То не е вярване, като го видят. Е, дама тук казва, че Господ говори, че като го се сбъдне това, което казвам, тогава ще повярват. Това е знание. А, знание, нали? Много тогава, ясно, и когато тичат... Точно на Тома. Точно на Тома го казвам много ясно. На Тома не знам, на Тома не съм го... Той е в Матея. Без да са ме видели, са повярвали. Лъжени, които без да са ме видели, са повярвали. На думите му. Да. Значи та вяра на думите е по-силна. Ами... А, ето, Исус му каза. Тома, ти повярва, защото ме видя. Блажени, които не са видели, а се повярвали. Значи и Тома е повярвала, ние са по-блажени. И когато на гроба отиват, на гроба, защото те говорят, жените говорят, ама те не вярват, апостолите, защото на жена не се вярва много, те са трите дни се страхуват, те не се обиждат. Тогава влезе и други ученик, който първ беше дошъл на гроба и видя и повярва. Трябваше да види, но това беше вяра, вяра не в... Вяра в Възкресението. Възкресението. Да не говорим за вярата на Симон Магьосника и той като гледаше там, повярвал тази вяра вече. Как ми да. Това е една тайна, как да. Е вярва, е служи на дявол. Това е тайна за мен. Спасителна. И тук скоро четахме 9 глава, апостол Петър, за Тавита. Той и подаде ръка, дигна и като повика светиите вдовиците, представя ме жива. Това стана известно по цяла Европа и мнозина повярваха Господа. Кога повярваха? Като видяха вдовицата, поживяла. И по-надолу, пак в 3, не, по-нагоре беше. 9.34. Еней. 8 години е разхлабен, седи, лъжи и Господ. Това Господ изпраща също апостол Петър, макар че това не пише. И апостол Петър му казва, а не, Исус Христос се изцелява. Стани и си вземи посилката. Всички видяха го и се обърнаха към Господа. Това обръщение според мен е вяра. И така, така, така. Деяния 12, 13, 12, това е в там, на един остров. Проконсулът, като видя станалото, появява и се чудеше на учението Господне. Когато апостол Павел ме беше, му омръзна този магиосник там да пречи и му каза, ти няма да видиш. И проконсулът чак, като видя какво се на това чудо, тогава повярва човек. Спирам до тук. Деяния 13.41. Вижте презрители по чудес и изчезнете. Това е, тук се цитира някои от псаломите. Защото дело върша аз. Аз във вашето дело, което не бихте повярвали, ако беше ви го разказвал някой. Значи трябва някакво дело да направи Светия Дух, за да не повярват някой. Не всички, но някой. Та мисълта ми е, че ти сам казваш, че един офицер, когато, кой беше този Питер Юнгер, беше дошъл тук и аз бех там между по-напред мъжеството. Ходил сме на и ти си, който на манифестация са ни карали, ама на манифестация можеш да минеш така, разминеш. Аз просто не можех да премеса от друг човек да мина. Такова беше точно там между мавзолея и това. А ти си бил някъде отзад с някакъв офицер. А, друг е бил. Офицерът е разбрал. Офицерът е разбрал. Аз бех в Виена там. Да, да. И офицера е гледал, оставил си там тъщата и минал назад и гледа един количката как става и почва да ходи и почва да ще бигате. Ама ви сега, този офицер има тъща евангелска християнка. Молителка. Има шуре християни. Има хора, които се молят за него. Има жена, която вярва. И те се молят за него. И Господ го завежда там, за да се съкруши и да капитулира. Защото той не винаги, но по-често не вярваме на нашите близки, на нашите родини. Трябва да чуем от комшиите, за да повярват. Така че този процес не е вярваш и готов. Ами фарисеите видяха възкресението на Лазар, видяха много чудеса, повярваха. Мнозина, как тук пише, мнозина не повярваха. Видяха, но не повярваха. Така че, ако Господ не привлече някой към себе си, каквито чудеса да го правиш, той ще каже, ето аз ви казвам сега,
когато разказах тия видения, които аз имах и разказах на 50-ти вярващи, на Пачо Киро, те казах, те ми казват, ха, така си роли, подигра. А, кой знае кой са роли? Когато станаха вече, почнаха да стават и церени, нали, тогава повярваха ли на това, което им казах? Не повярваха, те казаха, ти си екстрасенс. До това стават и церени. Ама това е хубаво. Те, какво е това? Ти си екстрасенс. Когато един човек не иска да повярва, ей, той е Владо Николов, майор. Вика, ти си екстрасенс, ще ти вземе тук е толкова книги. Донесаха пред мен на маса. Това са книги за екстрасенси. Ще станеш като Кашпировски. Ето това е Лазарък, той е Кашпировски, той е това. Материя, тук ще ти дадем телевизията, да говориш от телевизията. Но ти трябва да станеш екстрасенс. Кому служат екстрасенси? Да, тя. На Бога. А той знае за изцелението на Цветанка, знае за изцелението на парализираните две сестри. А, тия болести, те са, нищо не са за медицината. Викам, колко души са изцелили от Паркинсон, медицината, последен стан, колко души. А той ги е видял и ги знае и го доклада и продължава да не вярва и продължава да предлага книга. И така ще си. Като фарисеите, като книжниците, да. Всичките началници. Той знае, ама той е видял, той знае за тия хора, които си цели. Защо ми вика, нямаш право да лекуваш Бог? Ама аз не ги лекувам, Бог ги лекува. Повярвай Бог. Дай Боже некоя да повярва. Така че, зависи от човека. Искам това да ти кажа. Ако Бог не привлече човека към себе си, каквито и чудеса да правиш пред него и фокуси, той не може да повярва. Защото в него е друг дух, в него е духа на Антихриста. Той ще му намери обяснение, той ще си намери какво представляват тия чудеса. Еми, питат го Хитлер, нали? Той е християнин. Вярваш ли, че... Окултен християнин. А? Окултен християнин. Окултен християнин. Вярваш ли, че Исус Христос е вършил, царявал болни и възкресял? Да, вярвам. Само, че той ги е вършил, като се е научил на окултизъм в Сирия. Отиде в Индия и там се е научил да прави чудеса. Това вярва Хитлер. Нали? Вярва, че Исус е правил чудеса. Ама той не ги вярва, защото че е Син Божий. Като го пита Син Божий, а Син Божий. Какъв Син Божий? Не може той. Така че пита един даровис и той ще каже, един окултист, те също правят чудеса, окултистите правят чудеса, какво парфил? Не, те са магии, това са магии. Това са чудеса. Въпреки, само това иска да свеша, че вие с брата, като ходихте миналата година там някъде към Димитровград са дели, ликнали са ви там при една жена и вие се молили с една обикновена молитва, преди това се изключила мило, изповядала, молили се и си заминавате. Сега тази година отивате там и един куп хора се тръгват да прегръща там, защото се дало чудо с жена. И нейните роднини са видели чудото, не знам дали са чели словото, видели са чудото и са повярвали. Там вярата от чудеса не я сравнявам с вярата от Словото Божие и най-основно е доказва. Ако Бог не е превъдъкъл тия хора, те няма да повярват ни от чудо, ни от нищо. Но ето те са повярвали. Ставам въпрос, за пръв път ли го питаш това? Кое? Това, дето сега го казваш. Ние сме го говорили, обаче е така, той батката дава възможност сега по-спокойно да ги прочета повече от всички. И от тия стих го виждам, че има вяри от чудеса. Тя не е равнопоставена на другата, но пак е опол. Всички са чували. Достатъчно е. Нема да... Ние си говорим и... Ние споделяме. Запомни това. Ако Бог не привлече човек, ако не докосне сърце, никакви чудеса не могат да го накарат. Тук съм съгласен, така е. Така е. Иро, знаеш ли за възкресение? Те са си тия запечатани от дявола. Те са запечатани от Антихриста. В тек е духа на Антихриста. Стоян Владимиров.
Ти си добър човек. Много ще ти се прием, но си заблуден. Кто съм добър? Исус Христос е ми, той не е същ. Обичаш ли? Мрази го! Защо го мразиш? Защо го мразиш? Кво ти направи Исус Христос? Защо го мразиш? Той знае много работа. Той знае, Владимиров са пратили в моята бригада един монтьор, да го науча да отиде за сервизен техник. През нощта Господ ми говори, този монтьор е капитан от контраразузнаване. Кажи му да се покае, защото ако не се покае, ще умре от инфаркт. Защото е извършил дробиз. На друг ден аз отивам и го казвам. А царува ли си съдища? Да. Моите съдища се сбъдат. А, много. Вие не сте монтьор. Вие сте пратен тук при мен от държавна сигурност. Вие сте капитан от контраразузнаване. Аз в съдища вярвам, но от вашия Бог не вярвам. Към вашия Бог, в който вие не вярвате. Каза тази нощ, че сте извършили две убийства и ако лице покаяте, ще умрете от инфаркт. Значи и другия умрял. И другия умрял. Вярно. Започна да коли. Кога се отиде в полицата на МВР, лежа там един месец, излезе и после умрял от инфаркт. Владимиров знае този случай. Той много добре го знае. Знаеш ли какво ми каза Владимиров? Господ ти казва. Ти вика си свързан с някое чуждо разузнаване. Някое чуждо разузнаване знае, че Рангел Ленчков е капитан от контрразузнаване и докладвам от те, при теб идва, нали, служител на контрразузнаване. Ти служиш на чуждо разузнаване. И аз казвам, служа. На кое? Къде е на така момент? Ей сега ще му скочи с кариера. Това разузнаване не е от тая планета. Той е глупости, глупости. Викам, не са глупости. Откъде ще знам аз, че твой колега там е капитан около. Откъде ще знам? Ни го знам, ни го познам. Ама Господ казва, той е капитан около. Видели го? Повярва ли? Не повярва. Не повярва. Ето той. Той си въобразява, че аз имам информация от някакво чувство разумаване. Или от извънземно. Не може, брат Христос. Защо той не може да повярва? Защото в него е духа на антихрист. Майор Николов ми казва, аз искам да знам истината. Не може да знаеш истината. Как така не може? Не може да знаеш истината за моята вяра и за вярата в Бога. Защо? Защото ти си повярвал на лъжата. Ти вярваш на лъжата, че нема Бог и искаш да знаеш истина. Как ще го знаеш? Първо трябва да се откажеш от лъжата и тогава. Шефа на комитета, на комитета по вероизповедание. И казваше, как ти казваше? Съпеш имаш. Цветков. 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 Шефа. Началника на комитета по връзка. Седи ли в съда? Той седи до мен и ми казва. Аз съм обиколил света на колко конференции съм бил в Африка, в Америка, в Австралия, къде не е бил по света той на конференции. И съм видал толкова чудеса, знамени и така нататък. И аз го питам. И като сте видяли толкова за мен и толкова за това, господин Цветков, никога ли не сте си помислили, не ви ли е минавала мисъл, ами ако има Бог, той скочи от пейката ми. Какво? Нема Бог! Аз съм завършил философия и знам, че нема Бог. Е как знаеш, че нема Бог? Ами вика старите хора, некоящите хора, като гръмне лойка гърмотевицата, ето Господ гърми там. Викам, остави ги тия глупости, викам, ми говори, децата ги лъжите с тия работи там, че така хората се повярват. Има Божие Слово, има Библия. Ти си началника на
комитета по вероисповедание. Той е видял чудеса в Африка, видял е чудеса по Европа, видял е как стават хората от боричките. Брат Христо и този човек Цветков скочил от стола и вика, няма Бог. Кой ги е видал? Как си ги обяснял? Викат, ти да са екстрасенци. И Кашпировски върши чудеса. Еми това са магиотните фрати. Какво толкова? Ето този човек, не подай Боже, когато умирал да е казал. Милост Господа. Милост Господа. За момента не мога дошло, защото тук след малко ще прочетеш някъде коя глава трябва да погледна. Пише, че апостолите вървяха и проповядваха. И Господ прибавяше към църквата оние, които са отредени за вечен живот. Именно тие, които Господ привлича. И това е мисълта ми, че аз тук го виждам, че и чудесата някой привлича. Мен лично чудесата ми насърчава. Това е. Слава на Бог. Но кога да насърчава? Христиан. Няма да насърчава на Антихрист. А брат, добре, слушай. Искам само нещо да попълня на тази тема. Това, което ти казвам. Искам да обърна внимание, че това не са хора атеисти, които брат Христо ги чете от Библията. Това са хора юдеи. Те знаят, че има Бог Отец. Те вярват в Него. Разбира се. Тези чудеса ги карат да повярват, че това е Месията, че това е Господ Исус Христос, а не че изобщо има Бог. Атеиста от чудеса няма да се обърне. Няма да повярва, той ще види. Чочоло е видял Стоянка Карушкова, партизанка, която имаше на два, на лявото плеска отзад, е такова образование. И тая жена Бог е и цари, и той е рак и чезна от плешките. И тая жена Стоянка Карушкова, партизанка от Старозагорския отряд, повярва в Бога и почна да ходи и да проповядва. Тя е партизанка, вярваща. Но след и царението, нейно. Вика я Чочо Лу, командира на отряда и казва, Стоянке, ти си полудял. Тя му обяснява. Бери голна от рак, трябваше да умра, молих се на Бога, Бог ме. Това са глупости. Повярва ли Чочо Лу? Нали видя, нали гледа? Не повярва. Повярва ли мъжа на генерал Шипков, жена му беше болна от рак на перито? Нали аз говоря това, което съм видял. Молих ми се за Савка Шипкова, рака на белия дроб и чест. Той се разболе, 10 години тя е жива и здрава, нали, след това и царе. Но той се разболя след 10 години от рак на белия дроб. И се обажда от правителствената болница. Савке, ти какво прави да оздравя? И тя му обяснава, много добре знаеш какво съм правил. Дома има Библия. Чета Библията, моля се на Бога, извиках двама братя, помолиха се за мен и аз оздравях. Моли се на Бога и Бог ще ти цели, както мен и цели, така и теб. А той отговаря, генерал Шипков, е командвал ракетни войски в България, командир на ракетните войски в България. А той отговаря по телефон, Савке, молих се, ама аз не вярвам да има Бог. Е, на кого се моли? Нали видя жена си, че е оздравял? Той повярва ли? Не повярва. Нема да става. Разберете ме, ако Господ и генерал Шипков си отиде. И ме вика той Робер Никол, аристетът по това обра и казва, как така става, че един е оздравява, други умре? А? Има имаш дарба едните да ги лекуваш, другите да ги моли. Как стана? Викам, единия вярва и оздравява. Другия не вярва и си заминава. Това е истината. Не вярвам, не ставам, не може. Ето мой първи братовчет, тук идваше на първи братовчет сина му. Захари. Неговата дъщеря идваше тук при нас. Ще отида и към какво става със Зак? Болен е от рак. Ами кога ще отидем и да се помолим за Зак? Добре, аз ще му кажа. Кога ще отидем? Утре ще отидем. Други ден ще отидем. И аз съм за село дан камбаната, ударен го умрял. Отивам в това Заков, моя племенник, умрял. Защо? Защото не вярват. Мои роднини са, те много добре знаят. Не вярват. Виждат нещата, виждат и царенията, виждат и пак не вярват. Това са мои роднини, нали казвам, видите.
Да не говорим, за това Господ трябва да те привлече. Ако Господ те привлече, ще повярва. Ако не те привлече и тебе е духа на Антихриста, не се заблуждавайте, че ще промените Антихристи. Няма да стане. В теб е духа на Антихриста. А той дух на Антихриста е много силен. Това е херовин. А кажи, Лора. Искам да изповядам, че значи аз съм била освободена от анемия, обаче съм се усъмнила и не съм вярвала, че съм освободена и сега ми се върна анемия. И пак имаш анемия? Да, върна ми се. И пак ще може. Не съжалявам, че не съм дала слава на Бога и съм се усъмнила, че наистина съм истина. Ама нема да се усъмняваш, щом си царе на край. Кажи, Ганчо. Аз искам да ви помоля да се помолите за краката ми, че много ме болят. За краката да се помоля. Краката ти го рост. Добре. Извинявайте, че пак се забавихме, но нема повече да говорим. Имете предвид, че някои думи, преводачите са ги, нали, по принцип аз съм ви казал, на гръцки, той е в кърче. И знаете, една дума може да има три значения, един съюз. Нали, говорим с мислам за, но обаче ако, докато и преводача избира дума, на която не му е харесал. Обаче, ако това преводач не е християнин, не е новороден, дяволът ще го употреби и той ще сложи най-неподходящата дума. Но може Бог да допусне, за да бъдем изпитани. От една дума дали вярваме в него или да изобачаваме. И тази дума да бъде камък за препъва. Дали ние ще се съгласим с тази дума, тя е луда, или са казали. Дали аз не вярвам едни истински християни, които познават една наша сестра и тя застане там на вратата и казва Петър, тропа на мъкта и те да кажат, а, бе, ти си луда. Кой може да каже това? Говорим за един из тези апостоли. Да. Апостолите ще кажат, тя е луда. Но, затова съобразявайте се с преводите. Сега има преводи, които, нали, ето. Какво пази словото си обаче? Какво си пази авторитета на словото? Имаме свидетелство. В един превод на, за апостол Юда пише, апостол Юда е раб на Исус Христос. Раб. Друг превод казва, апостол Юда е брат на Яков. Трети превод пише, апостол Юда е брат на Исус Христос. И тая сестра, дето го е преведа, е брат на Исус Христос, дойде при мене и каза, брат Петре, моля ти се, моли си за мене, некой дух ме напада и ми кара да се пърнем от прозореца. От 8 етаж. Защо, сестра, искаш ти, а аз знам, ali, това е не е и на тебе, кой ти каза, че апостол Юда е брат на Исус Христос? Еми, нали пише на едно место, че апостол Юда се изявява като брат на Исус. Къде го пише? Знаеш ли къде го пише? В библейски речник. Автора на библейския речник са други евангелисти, които вярват тая лъжа. А ти защо го пишеш на Евангелие? Ти защо не написа на Евангелието това, което да го вземеш от гръцки и да видиш какво пише, какво пише? Къде пише, в коя Евангелие апостол Юда е писал, че е брат на Исус Христос? И ето тия една дума е брат, раб, нали? Брат на Яков. Раб и брат. И една дума, това е жена от тия подпорката. Затова брат Христо ти казва, Ради, внимавай с тия думи, защото без да се усетиш някой път, дяволът ще те подмами. Да кажеш една дума, да изопачиш писанието и да кажеш, ама тук аз го намерих, еди къде си. Ти си го намерил, но не спори, не се налагай, не го доказвай, защото ще попаднеш под проклятие. Вижте какво, има дух на Антихриста, който действа. Има дух, който иска да изобачава писанията. И затова Бог е подбудил апостол Павел да пише до
там на некоритените Галатяни. Първа глава. Ако дори ангелът ви би проповядвал нещо по-друго от това, благовестие, да бъде анатем. И когато тия хора умишлено вмъкват тия неща в Библиите, в Евангелиите, те са под прокати. Знам. Ние сме задължени да кажем истината. А те, тие, които изопачават, тие, които сега из България, из евангелските църкви, гърмат с братята на Исус, те ще попаднат под проклятие. Ние ги съжаляваме и затова им казваме. Спрете, опомнете се, вижте истината, иначе ще попаднете под анатем. Аз съм изследвал. Изследвал е и си заминава. А къде отива? Извинявам се, че го казвам. Цецка е свидетел. Та, Цецка на них. Спорили са на Бачо Киро за братята на Исус. Застана ли този Вирчев и казал, тя ги е родила. И няколко дни след тя ги е родила, той се разболя. И си отиде. И 3000 души се молиха за него. Какво стана? И ние се молих. Аз се молих, от сърце се молих, защото го знам от толкова. Не гой се. Защо? Защото каза, тя ги е родила. Не ги е родила. Това е безчестене на майката на Исус. Нямат. И тия, които го говорят и го проповядват по евангелските църкви, ще видите, че всички ще бъдат шамаросени. Няма Господ да се церемони, че той е бил патриарх, па он е бил пастир, па не знам какъв бил. Няма значение. Кажи. Ами искам да ти се извина, защото... Да ти се извина. Защото веднъж се молеше, не знам дали си спомняш, ти се молеше за някакъв дух, дето ме лъжил и аз тога казах, че това е безобразие. Защото не съм предлагала да се молиш за такова нещо. И те си извинявай. Извинявай, защото това начин сигурно някой те е предложил това да се молиш. Еми нищо, нищо, не се притеснявай. Аз ти прощавам. Понекога и аз мога да кажа някакво безобразие. Не се притеснявай. Молим за покаяние на Марко. Да. И моя мъж казва се Николай за покаяние. Николай. За покаяние. Николай мъжа ми и за Марко за покаяние. Ще си молим и за... Казвай ти. Ще ти кажеш, може би хората не се замислят. Не се замислят. Геннадий питахме една сестра от Господа. Добре, се попитаха защо Господ е казал на Иван синето майка ти. Да. Анна Мария, майка си, Богородица, майко ето син ти. Като между евреите това да уважава баща и майка е било, нали да не попиташ баща и майка е смъртен грех. При условие, че имало няколко брати и няколко сестри, Господ Исус Христос. И то вярвали. Да, и изведнъж ученика Иван му казва, ето прибери и си, майко ето син ти, син ето майка ти, и той прибрал от нас. Тя казва, не съм се замислила. Какво не? Не съм се замислила. Еми така е. Е, верно. Значи някакви инерции, така е проповядвано, така е... Може ли Яков, който е презбитър на Ярославинската църква, да е брат на Исус Христос, да е брат на Исуса, той е презбитър, а Исус да каже на Йоан, ето майка ти, земия. Той ще каже на брат си, ако мой бил брат. Али мой брат. Мой брат, там е работа. И да се замислят, да се замислят, ето и ние за това го говорим, за да се замислят. Но те се закоравяват. Еми, това си техен. Така са учени, те го възприемат просто. Говорим дори по-човешки да се замислят. Дори и по-човешки. Да не казваме, че е най-добре да се обърнат към Господ и ако искрено вярват, ще очакват той да им разкрие. Защото говорим за Господ. Не говорим за човешки измислици. И не говорим за преводи някой да си превежда както му кефне или както му удобно. А всеки един превод по много специален начин да се превежда. Защото е Божието Слово. Първо, и като се рисува нещо, когато се рисува, вие го знаете какво е, изискването какво е, застава в пост и молитва продължително време. И ако не го направи от сърце, той не може да нарисува Божия образ.
По същия начин тръгва да превеждам. И знаете от примера на 70-те? Говорили сме го това, мисля, за... Ето, той е Симеон. Симеон. Да, Симеон, който е наречен богоприимец. Той е един от преводачите на Библията, от където превеждат половината от тях от еврейски. Те всички от еврейски на гръцки трябва да преведат. Но едните са гърци, а другите са евреи. И отлично знаят другия език, освен че своя знае. И превеждат и разменят превода след това. Но всички боговдъхновени хора. Къде ще се превежда Божието Слово без Божия вдъхновение? Какво е това? Упражнение някъде. И не е никакъв превод. Затова говорим и да представим вече по-човешки, събрали сме се в Божията църква. Като Божии деца искаме Господ да ни води. И си правим едни разговори, упражнения тук, се едно, че нали всичко. Ами не се интересуваме от тия, които не търсят Божието вдъхновение, за да си вършат служба. Не се занимаваме с тях. И аз по този повод бих желал да се помолим за смирение и за Божие водителство във всяко нещо, на всеки един от нас. Не да чакаме брат Петър, Господ да го води и айде дай това, дай онова, помили се и така. Ами не може той единствен човек, всички останали по-човешки в света и няма да стане. Да възрастне всеки един от нас до мярката на Христос, както ни учи свети апостол Павел. Сега, доколко знам, нали, когато се преписва Библията, тези, които преписват Библията, 7 пъти си мият ръцете и си изтриват ръцете и мислят за това, което ще преписват. 7 пъти. И тогава сядат и преписват. Аз научавам, че някакви момичета от Варна, завършили английска гимназия, са се нагърли да превеждат Библията. От английски. От английски. Колко това е преведат? И такъв шамар ще получат после и ще кажат, ама чакай ми, заради Бога работи. Какво работите? Има ли Библии в България? Какво ще превеждате? Къде сте тръгнат? И затова предупреждаваме, това е огън, наистина. Божието Слово е огън. И аз съм видял тия хора, които се опитват, нема ги, отидаха. Единият казал, че в Кана Галилейска е направил Господ водата на Оражада и наскоро след това инфаркти си завина. Ето тия хора, които една дума каза и си замина. Защото Бог си пази авторитета на Словото. Не може ми да може да мислим, дето вика. Не съм си замислил. Замисли се, бе. Ако някой не знае или не разбира нещо, по-добре да мълчи. Но, извинавай, брат Христов, но ние по този въпрос говориме десетки пъти. Може ли чудото да обърне човека и да го накара да повярва? Ако човека е духа на Антихриста, не може. Разбери го. Аз ти го казвам. Не може да повярва. Човека гледа и отрича. Ако в него е духа на Антихриста. Отрича. Нали видяха фарисеите, че Лазар възкръсна. Трябваше, нали, да повярва. Какво направиха? Търсиха Лазар да го убият. Защото е възкръсна. Търсат да убият някой, който е царен от рак. И аз се съмнявам много, че Димитър, тотото го убиха. Ма той се съгласи да отиде на химиотерапия. Здрав е, брат Йори ще ви каже. Тича, ходи с нас, здрав, прав, тича, ходи, работи, нищо не го боли. Нищо не го боли. Викат го да направят химиотерапия. Не отивай, жена му заболейка. Не отивай. Само сина му вика, вие добре го насърчите. А баща ми, той си знае. Отиде, направиха му операция след това химиотерапия и сина му се върна. Кичо Пешо, какво? Татко почина. Ето, това е положението.
Няма да повярват тие, кои в които е духа на антихриста. Антихристите няма да повярват, ако видят чудо. Те ще повярват, ако Господ ги привлече към себе си. Ще ги привлече към себе си. Тогава ще повярват. Ето това, когато аз отидах в дома на генерал Димитров и там видях Библията. И вика, може и тази книга да ми я дадете да я прочитам. Като че ли пана бомба там. Там имаше некои тържество, име дели, рождени, 9 септември ли било, не знам това, било правило. И всички замокнат. Абе, може и тази книга да ми дадете да прочитам. Те мълчат. Библията на едно шкафче. И майка му казва, чуйте тая жена без образование и четвърто отделение. Щом те сърце потеглило, земи и чети. Това е, брат. Ако сърце не те потегли, нищо не може. Нищо не става. Но това ти казваш там, в Юдея повярваха ми, повярваха, а те вярват в Бога. Те не са повярвали от изцеление. Те си вярват в Бога. Но повярваха, че Исус, те чакат Исус. Те чакат Исус. Но не повярваха тия, които ги привлекал Господ. Трябва да спрем с този опит да, нали, аз да ви наложа, че няма да повярват от чудесата. Некои ще повярват, други няма да повярват. Няма да повярват. Примерът с тия хора от държавна сигурност. Те много добре знаят. Всички, които са били изцелени от рак, те ги имат на списък. Повярваха ли? Никой не повярва. Защо? Защото в тях е духа на Антихриста. Как ще повярва? Той няма да им даде да повярва. Той няма да им даде. Той ги лъже. Той мисли, че на мен ми дават от Америка някакво специално лекарство и аз им давам на тия болни от рак и те оздоровяват. Ти си американски шпиони. Какво ли не е чудо? Търсят да оправдават. Дай Боже! Някой от тях да повярват. Не става, ето с Цветков. Не става, той е видял хора стават от количките. Аз съм завършил философия и знам, че няма Бог. Голема работа, като си завършил философия. Сега той си е преминал. Сега е видял, че има Бог. Сега е видял, защото той на мен ми казва, аз знам, че няма Бог. А сега е видял, че нищо не знае. Нищо не знае, че има Бог. Това е положението, брат Христо, спри с тия чудеса, ние чудесата ги... Аз не спорам, брат Петре. Аз? Аз не спорам, аз колега. Ама не, говорим и се и тъпчем на едно и също. Не едно и също. Ама едно и също е, брат. Ако Господ не те привлече, нищо не става от тебе. Нищо. Един светия е казал, че всички човеци, докато са на тази земя, са невярващи и вярващи. Обаче като умрат всички стават вярващи. Като? Като умрат всички стават вярващи. Това, което го каза преди малко. Защото виждат нещата каквито са. Тогава ще станат вярващи, майка. Така, да се изправим. Господи, слава да бъде името ти. Ето тия имена, които се молихме един път за тях. Сега ги издигаме отново пред теб, тъй като ти ги знаеш вече. И те молиме да ги приемеш като писмени молби пред Божия престол. Погледи на всички тия брати и сестри. Господи, смили се за тях, помилвай ги. И тая бележка, която сестрата донесе, също. И заповядай на твоите ангели да изпълнат твоята заповед. Който е за изцеление, молим те да го изцериш. Който е за утешение, да го утешиш. Молим те за тия, които искат работа, да им помогнеш да си намерят работа. За тия, които искат да се омъжат или оженят, Господи, да им намериш подходящи партньори, съпрузи и съпруги. Молим те за тия, които искат работата им да върви. Благослови делото на ръцете им да благоуспяват във всичко, което работят и вършат. Благодарим ти, славим ти и те величаваме, Свята Троица, един Бог в три лица. Призоваваме твоето присъствие на това място, души на истината.
Святи Душе, дойди сега между нас, ела между нас, мини от темето на главите ни, до пръстите и ръцете на краката ни и цари всяка болка и всяко страдание. Молим те, действай сега със силата си между нас, действай с дарбите си на лекуване. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Молим те сега за брат Мирослав, за съвършено и царение. Цари крака му. Дяволе, в името на Господ Исус Христос, сега ти заповядвам да напуснеш крака, да напуснеш кръста, да напуснеш коста. В името на Исус напускай и отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай и не увреждай друга душа. Не се връщай, не се увъртай около Негови роднини, но заминавай там, където Господ ти определил място. Господи, дай пълна победа и пълно изцеление. Амин. Ето, Господи, аз казах, че съм свидетел на 25-6 души изцелени от рак. И брат Коста каза, повече са. И тогава ти започва да ви ги припомнеш другите. Господи, ти си, който изцеляваш от всяка болест и от всяка немощ. И сега те молим и ония, които имат проблеми с главата и ги боли главата, и цари главите, премахни главоболието, и царявай уши, и царявай, Господи, зрения. Молим те за тази сестра Таня от Варна, и цари очите й. Молим те за пълна победа и пълно изцеление на Димитринка. Слава да бъде на името ти, и царявай гърла, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, и царявай панкреас, и стомас, и черва, и царявай бъбреци. Господи, слава Тебе, и царявай талаци, и царявай кости, и царявай стави, и царявай колена, и царявай, Господи, кожи, сухожилия, мускули, и царявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим те, мини сега от глава на глава, Душе Святи, от сърце на сърце, и очисти ни, освети ни с Христовата кръв, освети ни, за да бъдем очистени и осветени. Молим те, Господи, на силите, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Благодарим те, изпълни ни със силата си, Душе Святи. Ела със силата си, Душе Святи, върху това събрание. Ела, Душе Святи, и царявай. И царявай крака, ръце, пръсти, ногти, и царявай го. Алилуя, и царявай, Господи, слава да бъде на името ти. Молим те, и царявай. И царявай и душите на хората. Молим те за Емилия и Кристина, молим те и за други натоварени, развързвай и освобождавай насилваните от дявола, от шизофрения, от епилепсия и от други заболявания. И царявай, Господи! Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всевъзможен, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния,
всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Бога Сирайко и Ева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребна и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дори с слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Светия Господа Животворящия който от царство рожда кому се полагаме и му славиме на радост от Цар и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за прощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живота во бъдещия век. Амин. Господи, издигам тази дреха пред Тебе, души святи, да я докоснеш, да премине Твоята сила през нея, да бъде осветена и когато бъде облечена сестрата, да измрат всички микроби и вируси и тя да бъде изцелена съвършено от това заболяване. Молиме Те, Господи, помилвани, благословени и за тази бележка, която сега донасят за християн, Бог да отвори ума и сърцето му за Исус, за Стоянка за работа и за християн също за работа. Амин. Амин. Така, може да седнете. Утре е свети пророк Самуил. Знаете кой е? Няколко дни. Неговата майка се моли, няма дълго време деца, Ана се казва, и отива в храма и плаче. Или свещеника казва, и Ана си дошла на църква, и съм пияна от мъка, тази. Господ направи Ана да забремене и да роди за стари години едно детенце. И това детенце беше дадено в храма. И когато това дете спеше в храма, заедно с Или, дойде ангел Господен и му каза, Самуиле, Самуиле! А то изтича при свещеника, защо ме викаш? Отиве, леге да спиш, не съм те викал. Самуиле, Самуиле! Той пак тича. Ти ме вика, не съм те викал. Свещеника се сети. Ако втори път чуеш този глас, кажи, говори Господи, защото слугата ти слуша. И детето каза, говори Господи. И Господ започна да говори на това дете. И това дете, Бог го потреби да отиде и да изобличи свещеника и неговите синове, които вършеха безобразия, пеха с жените около жертвеника, даваха, взимаха от жертвеното преди да обрало, преди да опечено. И така, чрез това дете Господ изобличи един велик свещеник, съдя на Израел. Той беше съдя на Израел. Представете ли ти, сега едно дете да отиде при патриарха и да му каже, покай се. Но това е, когато Бог говори и всичките тия думи, които ангела каза на детето, всичко се изпълни. С няколко думи само, нали, знаете какво стана, той отиде, извика синовете си и каза, синове мои, моля ви се, не ме излагайте, не ме излагайте. А според закона той имаше право, тия синове според закона, когато вършат безобразие, той първ трябва да ги накаже.
а той нищо не правеше, защото са му синове. И чуйте нещо, което е много важно, което Бог каза на Или, защото аз слушам по телевизия. Божиите обещания са неизменни. Бог не може да си промени обещанията. Не може. Вапили и си промени обещания. Какво каза Господ? Ето, аз ти бех обещал, че от твоето потомство няма да липсва свещени. И твоето потомство всички ще умират дълбока старост, сити на дни. Но от сега, понеже ти не възбра твоите синове, те ще умрат в един ден. А освен това, потомството ти, от твоите синове, всички ще умират в средна възраст. Хайде, променете сега това решение на Бога. Нали? А нашите брати казват, край, Бог каже една дума, той не е от мен. Не е така. Праведният чрез вярата си ще бъде жив, но ако се отклони, душата ми не благоволи към него. А които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Това е истината. Трябва да оставим до край. И всичко това, което Самуил каза, се изпълни. Отидаха на война, неговите синове беха убити в един ден. Дойде един от войниците, Израел е разбит, прочее Господен е танет, или както седеше на стола, падна, прекръщи гърмака и той ще отиде. И това време снаха му роди и кръстиха детето Их Авот. Их Авот значи славата премина. Их Авот. Когато станаха събитията в Конгрешанската църква, аз чух глас. Их Авот. За Конгрешанската църква. Их Авот. Славата премина. И така, нека да внимаваме, нека да трепереме и да не се грешаваме, защото Господ си променя решението. Неговите обещания са непроменими. Непроменими си взимат този пасаж от посланието към евреите, където апостол Павел след смъртта на усиновителя, нали, никой не може да промени усиновяването. Така е, не може. Обаче Бог може, защото Бог не е умрял, защото Господ е жив. Господ е жив. Тук той говори за кръвта на Исус, нали? Че ония, които са поръсени с кръвта, те са усиновени. Те са усиновени, обаче може както са усиновени, така Господ може да ни отпиша от книгата на живота. Апостол, не апостол, Моисей казва, изтрий ми от книгата на живота. Няма да ти изтрия, ще изтрия ония, които грешат пред мен. Както сме записани, така можем и да ви отписа. Така че, добре е да се чете тая книга, Житията на светиите, защото тя е за получение, да знаем какво правим. И така утре е добре да прочетете за пророк Самуил и за обещанието, което той Бог каза на майка му Ана. Няма дълго време деца, ако има такива, които нямат деца, да последва примери, да се молят, да викат, Господ ще ги благослови. Така, имате думата, кажете за откровенията, ако има. Успение благородно мина, обаче успение благородно за спиването на Божията майка, поне това през вчера трябваше да го кажа, има в интернет църквата на един остров, където идват змиите, как се качили така върху иконите. Така, когато говореше за здравето ни, за смаха, като кажа, ти го се молиш, аз казвам, алилуя, като кажа алилуя, от тук до долу
Един тръпки сега идват. Колко пъти кажа, идват толкова пъти. Слава на Бога. Таня очи, така ли беше? Таня очи. Виждам две машини. Едната е електромотор. Тук е електромотор, тук е другата машина. Но виждам ясно ремък между тях. Ремъка, върху ремъка е погледа. Има някаква връзка с това заболяване на очите, къде идва, трябва да се види какво работи. Дрехата, когато издигна, да. За момент, брате, виждам как се пече агне, два такива четела да. И чевермери. Е такова нещо виждам. За момент виждам. Като агне се е възложено на джералка. Да, това е за сега. Друг. Ще кажа и тези видения, които имаше в началото. Да, когато се молихме в началото. За групата в Испания, българи, които са се събрали и се молят, виждам една църква с три купола и кубетата на църквата са подлатени. За една жена, която оперира, нали, или не, но някакъв от рак и се е подогрила, влошила, виждам една кола и стъкло по предното на колата, вали силен дъжд. И много бързо чисти чистачката. За брат Христо виждам, че управлява една каруца. Само, че е прав в каруцата и е хванал повода на коня, един кон и върви. За тези, които искат работа, виждам две ръце, които държат игулка с лък и свирят. Тези, които искат работа, трябва да кажат каква работа искат. Ако искат да свират на циклупка или с дирегенция, искат да командват, да бъдат първа циклупка в обществена. Такава работа за командири в църквата не може да намерят. Така. Забележките. Виждам един християнски женски хор, всички са облечени в светли дрехи и пеят. За брат Мирослав. Ако истински повярва в божественото изцеление, ще получи такова. Когато се когато се молеше с молитвата Отче наш, виждам един локомотив, може би беше и парен, много бързо кара и по средата, те обикновено горе, близо до покрива на локомотива, има един прожектор и той свети много силно, когато минава през тъмни участъци, се вижда добре, особено през тунелите. Не подценявайте Отче наш, победите с Отче наш. Така, за дрехите. Значи виждам една жена, пак така в светли дрехи, ръчно пере дреха в легенда. Всичко е светло такова, само че не е чисто бяло, а е светло сиво. Изповядваш пред Бога греховете си и казваш, прости ми Господи, това ми прости, това ми прости, това ми прости, така се опирам. Да благодарим на Бога, въпреки топлината, горещината, все пак поохладня малко. Да се радваме за това, че Бог прави чудни неща в живота ни и да благодарим за семействата си, за здравето си, за работата си, за храната, за облеклото, за всичко. Аз благодаря от сърце за всичко, което прави на мен. Благодаря на Бога. Антонио, не беше? За Мирослава, само. Виждам една риба семерна, брат Петре, от морска риба, обаче за Мирослав. Една риба
много бързо така, обаче беше тъмно около нея. Нали, смисъл в тяхната дълбочина яво голема. И нали, сега разсъждавам, нали, това са мое разсъждание, не казвам, че Бог разсъждавам. Или мислите са ти твърде тъмни, или обстановката, в която живееш, или приятелства, приятели, или или там работа, е, просто има тъмнина там между хората, между които си. В работата ми, да, абсолютно. И сега, това, което казваш. Но и атаките ежедневни, защото все пак като болка, нали, така, научиш и все пак и идват мисли, нали, вярно. И при мен има нещо, което хрълуп на дърво. Хрълупа. Да. Не е много голяма, така мъничка, сравнително от този род, дето птичките правят гнезда в тях. Такава хрълупа, първоначално, след което се вижда поглед като че ли от към вътрешността на пещера, защото горната част си личи, че е тъмна така и отвънка е светлина. Да. Слънцето вижди за грех. Има една песен. Слънцето пусти за грех. Пуска слънцето на Божието Слово, на Него вярваш, не на Болката, не на обстоятелствата, не на човеците. А вярваш на това слънце, което в тебе и това, което ти казвам сега. Мълчиш и оплаваш на Бога и се пазиш от тях. Един маршал на Съветския съюз по Крешки беше в България и го попитаха там журналисти от работническо дело тогава. На какво се дължи вашия успех? А той отговори. Имам си една тайна. И тя се казва. Надявай се на Бога, а ти ще греши. Няма да имаш проблем. Надявай се на Бога, а ти се падеш от греха. И тогава няма проблем. Така че и ти надявай се на Бога, а в мислите, между пуски дела да ти фантазират, че така ще стане. Що ти дойде такава мисъл, веднага в сърцето няма договора, но ще живее и ще разказвам телата Господни. Веднага го отсичаш, да се маха. Но той може ти дойде, сега ще направят операция по шарата. Няма договора, няма да веднага реагираш. Ако пък дойде такова, дори директно на твоите, аз ти казвам от опит. Може да дойде и такава мисъл, и да дори и глас, добре. Живея ли, умирам ли Господето, да и за твърде името Господ е благословено, и той черт. И той черт. Или каквото и да стане с мене, аз, моето тяло, дух, душа, са Христови, махи с мен. Противете му се, а ти също, самия, усетиш Бога или нещо друго. И нападени в името на Отца, Сина и Святия Дух, заповядвам ви болести духове, напуснете тялото. Използвайте това име, използвайте го. Господ ни е дал тая власт да използваме име. Ние мислим, че само патриарха може и владиката може да използва това име. Трябва някой специален човек, нали, да дойде някой специален човек, а той, кой е дал тая власт, е дал на църквата, на християните. На мене Господ ми говори преди много години. Моли се за другите. Отгониш демоните от другите. А се оставяш те да те мачкат демоните. И ги търпеш. И тогава, ако усетиш демонично присъствие, веднага му казваш. В името на Отца или Святия Дух, или в името на Господ Исус Христос, напусти тялото, веднага напусти тялото. И пътувам аз в тролея и усещам една смрад около мен, нещо боли около мен. И се усетих там, нечист дух. В името на Господ Исус Христос ти заповядам да се махаш от мен
да се махнат от троя. Вън, влизат. И изведнъж троя се напълни благоухари. Това част е го повярва. Се знак от троя, това благоухари си върви с мен. А, нека ме е на пръстъл. Бех се шлипер. Мирише си шлипер от тук, обаче това благоухари започва да се сменява. Сменява мирише на карапил, мирише на роза и се сменява. Господи, благодаря. Не се оставайте дявола да ви мачи. Имаме ли това право? Имаме. Казва ли апостол словото? Какво казва? Противете му се и той ще бяга от вас. Противете му се. Щом се появи? Не се оставя да се мачи. Не се оставя да се настроива срещу комшията и аз това ще го направя. Той така ми каза, аз ще ми кажа и няма. Това не е святият. Това е лъжденчик, идва и да ти ограби мира. Махай се в името Личи. Махай се. Така и ти, веднага, що му сети. Махай се, Исусови царя, аз съм и царя. Но като изпълних другото учение, нали, последствието, Исусови царя, аз съм и царя, пред Бога, тръгвам, ще живея, обновен живот, нали, и тогава в този обновен живот, Господ е решал, е казал, не искам да умирам. Там роден Израил. Нали това и иска Господ да живее. А иска Господ да живее. Не иска Господ да сме болни и да умираме. Противимо се, противете му се. Болите крак, болите. Махи се от крака ви. В името на Исус. Ама ние нямаме право. Имате право. Вие сте деца на Бога. Вярвате ли, че Исус е Син Божий? Вярваме. Тая вяра ви дава право да се наречете деца на Бога. Чеда Божия. Вие сте чеда Божия. В името на Моя Небесен Отец ти заповядам да се махнете от крака. Един ден аз така казах на този на Иван Томасян, който беше отдан, пален с демони. Той е песал, те го казвам. Ти ли бе? Ти ли ще ме гони? Тие, които са в тебе, са от нашите. Сега ще ти кажа, кои са нашите. В името на Моя Небесен Отец и той, ла-ла-ла, не ме мъчи, моля ти се, ако ми изгони, разреши ми да отида в пастир Павел Иванов. Не ти разрешава. В името на Моя Небесен Отец. И после той, като беше освободен, идва дома и вика, имам въпрос. Кажи, ти Син Божий ли си? Викам, да, аз съм усиновен от Бога. Аз съм най-малкия брат на Господ Исус Христос и съм усиновен чрез вяра в Исус Христос. Как смееш да говориш Моя Небесен Отец, а ти как се молиш? Моли си за Отче наш? Моли, какво значи Отче? Какво значи Отче наш? Отчена значи татко на. Кой е татко? Баща ми. Баща ми. Разберете го това. Хора, механично кара Отче наш. Отче наш значи татко наш. Горето на Вселената идва при тебе, твоето дете. И те моля сега, махни тая, какво беше там, тия вируси и нищо ли ги махни от мен. Или нещо друго. Идваш при и Господ иска, ние да общуваме с Него, иска да му вярвам, че Той ни е баща. Не да го мислим, че Той е много далече некъде във Вселената и че Той няма да ни обърне внимание. Кой си ти да се молиш на Бога? Еми аз съм дете на... Изпълнител на Неговата воля. На Неговата воля. А Той иска всички да, да бъдем да се обръщаме. Изцелени и благословени. Е, има, той си има времето, за всеко нещо си има време. Некой път не трябва да си смириме. Некой път се смирява, ви каза, синко, не пренебрегвай наказанието от Господа. Не пренебрегвай, защото той като, като баща наказва и после мило. И
търпи това, което е допуснал, но използва именно. Създава духовна война с падналите армии, защото се е бива, душава. За него имам, за него имам една работеща нестена платформа. Сонда. Нестена сонда. Работи. Нестена. Да. Те се въртат така. Влизат нагоре, но рамо има. Се върти. Ей, иска, що не се обадите? Вие щехте да говорите нещо, да питате. Ами, аз се въздържам и не знам, Святия Дух така по време на време не подиква да говоря, но предпочитам да се въздържа до момента, защото все пак жената е създадена, жената е едно ребро. Така има неща, които идват при мен и ми се казвам, но аз съм благодарна на Бог, че се казват тия неща на мен, но не знам защо. Абе, мисля, като ти се казва нещо, трябва да го кажеш, а другите да разсъждават. Нали? Значи те ми се казват и аз разсъждавам. Например, свързано е с превода на Библията. Знаете ли, много странна връзката, защото след в една неделя след проповедта, като свърши, пред туалетните с една сестра се засичаме и тя излиза тюкайки и си вика: "Ох, защо Господ така ми наказа с този диабет?" Ма викам: "Извинявай, миличка, но Господ не наказва. Бог е любов, Той ни е създал по своя образ и подобие и Той не може така да ни накаже с болести. Това не е от Бога." Нали? Превода, когато в този момент, който Исус вече се предава и казва: "Ляма, слава хатани", нали? Това са думите. Аз бях мъжена за чужденец. Той почина, сириец, казваше: "Аз съм сириец, но не съм арабин." Но какъв си? Не казваше. Сега той е от този район, където е близо Малюля, където говорят арамейски. Значи езикът не е нито чисто еврейски, нито арабски. Арамейски е тесен диалект. Древен семитски език. Древен език. Значи моя съпруг, Бог да го прости, когато изпитваше огромно разочарование, че нещо се случва и че той се бори, че не се случва това, което той иска да се случи. И е разочарован, той винаги употребяваше тази дума "ляма", и това ме стана в ушите. Бе, защо да се бори така става? Защо така става? Значи Исус не е казал: "Татко, защо ме остави?" Защо ме? Не, той е бил разочарован след всичко, че тези хора не разбират нещата. Просто той е проповядвал за любов, за добрината, за мира, за разбирателство, за хората не са го приемали. И то неговите там на место хора. Това ми е дошло и други неща има. Просто аз се смирявам, защото съм жена. Така. Добре, ами, спокойно, благословена вечер на всички желаи. Пак ще се видим. Амин, дай Боже.